Здравейте! Давам си сметка, че след пристигането ни от Ливан, де-факто не съм направил никакъв апдейт и тъй като сега посрещаме скъпи хора в нас и забелязах, че първият въпрос е всъщност как сме прекарали времето си в Ливан. Така че надявам се с това кратко видео да ви апдейтна на кратко. Ние бяхме там продължение на седмица и честно казано в началото може би малко се притеснявахме заради обстановката там, защото в деня, в който кацнахме в Ливан, де-факто имаше отново бомбардировки. Знаете, Израел преследва Хизбалла и там има страхотно патрулиране на военните в Ливан. Последния ден също, може би около на 50 км от нас също имаше бомбардировки, които се чуваха в Бейрут. Ситуацията там е сложна, но нашето пребиваване беше в тази част на Бейрут, която е по-скоро обитавана от християни и трябва да знаете, че в Бейрут католицизма има огромна сила, разбира се и протестанти. Първото ми впечатление е, че на изток, колкото и тук на запад да се плашим от идването на беженци и се справо понякога го правим, но трябва да знаете, че на изток Евангелието на Месия се разпространява и през тази седмица успяхме да се видим с работници, казвам го с огромно смирение. Тук не говорим за проповедници под прожектори, които тук на Запад се опитват да се издигнат в църковната кариера. Общо взето бяхме посрещнати от работници, които работят на нивата и проповядват Евангелието. Тези хора са различни хора. След тях има араби, иранци, иракчани, сирийци, суданци. Въобще широка палитра от повярвали в Месия хора, с които имахме възможност да се срещнем, да обменим опит, да работим, да се запознаваме. Имахме страхотно прекарано време върху писанията и възможността да плануваме бъдещи усилия в това Евангелието да достигне до всеки човек на тая земя. Това, което трябва да знаете, приятели, е, че на изток християнството и въобще следването на Месия е нещо съвсем различно от това, което ние сме запознати в Западна Европа или тук в Източния блок. За нас всичко се свежда до литургия, до богослужение, докато за тях това е въпрос на живот и смърт. Де-факто мисля, че беше в предпоследния ден, в който бяхме в Ливан, ние се запознахме с бивш терорист, който се беше покаял. И за съжаление от присъствието ни, от посещението ни в Ливан не може да ви представим нито една снимка. И това е поради съображение за сигурност. Нито можем да снимаме лицата им, нито можем да публикуваме такива снимки. Просто тези хора бягат за живота си. И докато бях там, се мислех за следното нещо, как те вярват, знаейки, че може някой джихадист просто да ги преследва и да ги застреля. Буквално на улицата и той няма да има никакви последствия, ако ги застреля. Въпреки това, тези хора бяха жизнерадостни, бяха увлечени в делото на Месия, искаха да работят за Месия, искат да работят за Месия, което е страхотно, но в контраст с нашата култура тук, които при най-малкият проблем се огъваме, падаме, непостоянни сме, когато се захванем с нещо, не отиваме до край. И интересно е как в Ливан и Сирия хора приемат Месия, въпреки опасността, просто да бъдат застреляни те и семействата им. Именно поради тази причина не можем и няма да ви представим никакви снимки, видеа, въпреки че разполагаме за нас и в нашето семейство много видеа, много снимки, но за съжаление в публично пространство не можем да ги споделиме.
Това, което искам да знаете, приятели, е, че не напразно Библията пророкува, че славата на Бога се оттегля от източната порта в Йерусалим. И не напразно, не се казва в книгата Езекил на 2 или 3 места, че славата на Бога спира, плаче, буквално Бог плаче и се оттегля от Йерусалим. И в същото време Йешуа пророкува, че той ще дойде като светкавица от изток. Знам, че много от вас обичате американски проповедници, западни проповедници, които са позитивни, които ви дават това, което искате да чувате, но с това посещение оставам все повече с убеждението, че истинската работа е на изток. Истинската светлина свети там, където е тъмнината. И аз знам, че много проповедници говорят за техните изпитания, за техните трудности. Искам да знаете, че това в сравнение с това, което тези хора преживяват там, въобще не са трудности и въобще не са изпитания даже. Това, което ние сме изградили като общество тук в Западна Европа, е буквално едно общество, което няма гръбнак за изпитанията, няма гръбнак за трудностите. И както казах, запознахме се с терорист, който се покаива, и това, което е много интересно и е близко до мен, разбира се, и аз като екс-мюсюлманин разбирам това чудесно. Можех да се срещна и с хора от Турция, които работят там. Те са бежанци от Сирия и можахме да се молим един за друг. Можах да използвам малко от турския си език. Но това, което ми прави впечатление, приятели, е, че в нашите възприятия, в нашето мислене, ние пропускаме страшно много. Пропускаме страшно много, защото взели сме и сме счели, че служим на Бога, просто защото влизаме в една сграда. Първо искам да знаете следното нещо, приятели. Църквата никога не е била планирана да се събират в сгради. Църквата винаги е била по домовете. Нямало е такова нещо, като много вярващи да се съберат на едно място. Тези вярващи се събират по домовете си и Евангелието затова е растяло. Откакто затворихме Евангелието в църковната сграда, няма кой да чуе Евангелието. И това е, разбира се, предизвикателство за нас да децентрализираме вярата в Месия. Защо? Защото тези деноминации си направиха техните мрежи и в момента това са техните мрежи. Може би някои от вас сте част от тези деноминационни църкви и обвързаности, но разбира се, тези религиозни политики не ви дават възможността да живеете това, което се живеело в Деяния на апостолите. А бивайки в такива места, и разбира се, тепърва ни предстоят такива пътувания в такива места, като в Египет и Ливан, и надяваме се много скоро състоянието в Сирия да се подобри, за да можем да пътуваме и там. Това, което искам да знаете, приятели, е, че е време да редефинираме нашите виждания. Време да редефинираме нашите виждания, защото на изток кипи работа, няма прожектори, даже не можете да снимате героите, които работят там. Представете си, днес някой прави нещо и веднага качва снимки. Тези хора даже нямат възможност да качат снимки. И въпреки това, ако вие ги видите, вие виждате колко радостни са тези хора и колко щастливи са тези хора. Евангелието, което за нас тук е просперитет, успех, изцеление, за тях е буквално да повярваш в Исус, за да можеш да издържиш до смърт. И това променя играта. Това е game changer. Game changer. Така че ние се прибрахме, няколко дена наистина не сме писали, не сме отговаряли на съобщения. Идеята е просто да се починеме няколко дена след това пътуване и разбира се, сега отново се втурваме към делото на Бог в България, отново пътуваме за Благоевград, за София,
Знаете, че скоро сняхме квартира там, за да можем да останем половината от седмицата в София и половината от седмицата се връщаме тук във Варна. На следващия понеделник стартираме онлайн училище за тези, които са членове на канала ни в YouTube и продължение на една година ще получавам всеки понеделник. Така че, ако не сте член на нашия канал, абонирайте се за нашия канал в YouTube. И това е накратко от нас, приятели. Трябва да се върнем към децентрализиране, към това да се събираме по домовете си, не да зависим от деноминационни бордове, от деноминационни шефове, които да ограничават делото на Бога. Против, трябва да се върнем към възможно най-простата вяра, която Библията ни демонстрира де-факто. И аз вярвам, че тогава ще видим съживление в България. Докато ни събират конферентни зали, съживление няма да има. И така, ако имате въпроси, може да ги зададете под това видео. Ще се радвам да отговоря в някое следващо видео и на въпросите. Чао и до скоро!